И ко става хора, днес ще снимаме клип в PvP България. Както гледате, аз съм Фулка и забравя да кажа, кажете и на YouTube. Сега ще го кажа. Кажете хай на YouTube. Така, както гледате, останах сам с 6 лега от 8 на 6, защото ето я, и още някои ме налегнаха в дупката и ми изхабиха 2 лега, както гледате. И повече не мисля да правя така, ча да им висна Крипър, Крипбеге, той се е чиста Фулка. Айде. Чайте да го инвестна тоя. Как се казвам. Така. Слапе, шарпнес единица, окей. Ще го бия бързо, само да ме скача. Да се фиксна сета. Не да ми скача, да иска. Айде, нали си много мощен. Този го е страх, защото съм Фулка. Няма с кой да водя. Няма смисъл, няма с кой да се бия. Аз едно в едно не приемам, защото той като каже едно в едно и ти скача цял тим. Затова не искаме на въс едно. Както гледате, тук има някакъв дъма и се го загубя, но той избяга. Висели слаб е. Има добри айтеми, меча му е добър. Има стринчки, добре. Искам да ми скача да го гледам, ама той го страх. Добре. Аз живея с Хексание. Виждате го. Той е Центурион. Къде го? Той всъщност живее с мен, ние сме тим. И така. Надявам се, хора, клипа да ви е харесал. Да се абонирате за него. Да се лайкнете за него. И това беше от мене. Чао, хора!